Hello, guys. Това гледах. Не викай! Добре, ще викам. Ясно ще викам. Гаден трон. Гаден трон. Сега ще изчакаме. Това е патрон Юли празник. Едно, дали чухте? Едно. Да ти да знаеш, че днес няма да ходя. Да го обработя. Да. Това е патрулния празник на нашето училище, нека да го знаем. Да. На фокус! Майке, много трудно ще снимам! Виж, аз имам такива буши. Вижда то... Майче, доста трудно ще снимам този епизод. Вижда ли как? Епизод! Ще го казваш ли? Да. О, да го е го. Не, чакай малко. Чакай малко. Да, дами и господа. Да, нищо. Ева, тук да гледаме. Просто има и да, види сюда. Вече заснемима да видят колко съм нисък. Добре, мирно! Вие що? България, мирно! Няма да има. Проба. Скъпи ученици, уважаеми колеги, за мен е чест отново да ви поздравя с патронния празник на нашето училище. 25 март
е ден посветен на един авторитетен грачанин, който благодарение на своята щедрост, воля и силна любов към знанието успя да съгради тази 102 годишна сграда, която днес ние, неговите последователи, с достоинство, отговорност и всеотдайност поддържаме силата и светлината на знанието. Вече 22 години в тази кокетна сграда се помещава нашето начално училище и една от водещите образователни институции на нашия град. За целият този период колективът на начално училище Иванчо Младенов в лицето на своите възпитаници доказа, че със своя професионализъм е успял да отгледа и възпита достойно поколение на град Враца. Като истински следовници на Иванчо Младенов, нека принесем неговото човеколюбие и благотворителност в напрегнатия делник на нашето забързано и високотехнологично време, за да вървим напред към един красив и хармоничен свят. Убедена съм, че сме достойни за него. Поздравявам всички сърдечно с празника и пожелавам здраве, сили и търпение, които са необходими за нашия труден и хуманен път. В този празничен миг нека да не забравяме думите. До знанието не се стига случайно. То трябва да се дири с усърдие и жар. Честит празник! Запознахте на Венец на барерата на Иванчо Младенов, класове мирно. Моля за минутно мълчание. Айде да клекнем на колени за едноминутното. Не знам за вас умение. И на място да засадим дърво, нека представителите от всички класове преминат към местото, което е отредено за засяване на трав. Може ви да обратно, за да видите как децата бъдат разпределени символично от всички вас. Те насъдят 5 храстчета. Пой ще видя какво съм пропуснал назад. Аз се отдалечи малко да отида. Аз го снимам, после това ще го кача. За какво? Еми за кеф! Бачка, аз съм качил някакви клипове, дето правя на шимачка и съм ги гледал. И са ги гледали 1000 човека вече. Имам 2000 сабскрайба. Дайте бешки, Пламене, там в строя, после ще ги видите. Сами! Това е специален клип.
Ще слон карта това. Тук да снимам. Ей, много се трудно. Никола. Да, пъснах нещо, пропуснал са и да забравя ще гледам клипа. Много съм жалък. Там си гледам клипове. Погледнете колко! Снима! Да? Те снима ми се така! Бърза! Гледай, вижте! Вероятно клипа ще го кача до вечера. Кое? Клипа, вероятно ще го кача до вечера или утре. Гаден трохе. Трудно да се следват. Освен ако сте не летят. Моята е по-страшна. Това беше за преди 10 години. Какво? Ще качвам после, нали знаеш? Ще снимам клип и ще го качвам. Къде е? YouTube. Да поздравим с аплодисменти. Да поздравим с аплодисменти нашите градинари. Аплодисменти. Да, гадно. Да си пожелаем тези кратки, сребърни и златни кули. Може ли да се помускам? Да, че съм по-ниска. Вижте, давайте. Пете магнетите. Скоро ще струпнат балоните с него. Я ще снимам балоните в логи. Да сте говорили? Аз не говоря. Сега ли иска да пускаме това? Да! Надалече, други което се казва, че е настъпила и пролетта. Сега да поканя всички в ателие